Имам удоволствието да ви представя уникален двустаен апартамент, изпълнен по дизайнерски проект с уникална гледка към езеро Панчарево. Показвам ви двустаен апартамент, завършен по дизайнерски проект, като застроената площ на жилището е 64 квадрата и с общи части е 73. Тук имате уникална гледка към езерото. Кухнята е изпълнена по поръчка с висок клас електроуреди. Нашата спалня е обзаведена напълно с удобство за хората, които работят вкъщи. Отоплението е решено с термопомпа. Това са радиаторите, които спомагат лятото да бъде хладно и същевременно зимата да е топличко. Всяко едно от помещенията има отделен регулатор за температурата.